Той ден се завръща след рекламите време за една изключително любопитна новина от света на технологиите и науката. На фона на успеха на SpaceX, които успяха да хванат с помощта на роботизирани ръце първата степен от мегаракетата си Starship по време на изпитателен полет, ви представяме и един космически проект на Китай, който изгради на 700 метра под земята най-големия в света прозрачен сферичен детектор за улавяне на неутрино, често наричани частици-призраци. Очаква се подземната инсталация да разкрие тайни на безкрайно малките и безкрайно големите структури на Вселената. Още за проекта сега ще чуем от професор Леандър Литов. Здравейте, професор Литов. Добър ден. Господин Литов, новината звучи като, как да кажа, с сериозен информационен заряд, но е трудна за разбиране от страна на нашите зрители. Може ли да ни обясните малко повече? Да, разбира се, става дума за един от големите експерименти, които се планират следващите години да бъдат провеждани в областта на така наречената неутринна физика. Аз може би трябва да почна малко по-далече. Това, което ние правим, и се опитваме да отговорим на един въпрос, кои са фундаменталните съставящи на материята. Това, което знаем до момента е, че една съществена част от нея е съставена от така наречените кварки и лептони. Това са общо дето 12 частици. Три от тези частици се наричат неутрина. И те са заближителни, може би най-заближителното тяхно свойство е, че те никак не обичат да взаимодействат с околния свят. Тоест вероятността за взаимодействие с когато преминават пред някаква материя е много ниска. Това ги прави много трудни за регистриране и много трудни за изучаване. Това от една страна, от друга страна, пък те играят много фундаментална роля в така наречения стандартен модел, който ние приемаме в момента, че описва достатъчно добре познатата нам материя. Така че този експеримент в Китай, както и някои други експерименти, които са в процес на подготовка, са насочени към изучаване на свойствата на тези частички, наречени неутрина. Сега, къде е проблема ни с тях? Работата е там, че ние дълго време не знаехме имат ли тези частици маса или не. Установихме в един момент, преди години, чисто експериментално, че те участват в един процес, който се нарича осцилация на неутрино. Това означава, че едно неутрино, което е родено в някаква форма, в един вид, може да преминава с определена вероятност в друг с времето. И този процес се нарича осцилация на неутрино. От него ние можем да заключим веднага, че той е възможен единствено само ако неутриното има маса. Това, което обаче сме премерили, измервайки и изучавайки такива осцилация на неутрино, е, че тези неутрина ние знаем сигурно, че имат маса. Знаем, че разликите между масите на трите вида различни неутрина е много малка. Общо ето под един електрон болт. Но ние не знаем колко е масата. Нещо повече, ние не знаем как се редат по тегло, така да се каже. Имаме три неутрина, електрон, мюон, нейтрал. Неутрино и въпросът е кое е най-тежко, кое е най-леко. Ние нямаме отговор на този въпрос, както и точно колко са масите. Този експеримент, основната му задача е именно да се опита да измери такива процеси на ситуация на неутрина и да определи йерархията на масите на тези неутрина. Това е една задача. Втора задача, която е важна и интересна. Защо китайските учени казват, че изучавайки неутриното можем да разберем защо Вселената е станала такава, каквато е днес и какво ще бъде нейното бъдеще? Точно така. Ето аз точно до това стигнах. Вторият важен въпрос, на който ние се опитваме да отговорим, е ние знаем, че около нас навсякъде съществува материя. Знаем, че материя, антиматерия са се раждали и по идея би трябвало да се раждат в еднакви количества, но в един момент антиматерията е изчезнала. Така да се каже, причината за това нещо е, че тя е анихилирала. Останала е само материя, а тази много малка тънка разлика между материя и антиматерия може да се окаже именно свързана със свойствата на тези неутрина и тяхното така речено смесване. Това са едни параметри много важни, които ще ни кажат в резултат на измерванията на експериментите, които ще се провеждат в този експеримент, както и в ред други. Ние се надяваме да получим точна информация за свойствата на неутрината, за това смесване, оттам отговор на въпроса къде и как е изчезнала антиматерията. Вие сте член на съвета на ЦЕРН
Има ли директна комуникация между вас и китайската космическа агенция? Тоест, има ли обмен на информация? Може ли да разчитаме ние в Европа, по-скоро вие като учени, на информацията, която ще бъде получена от проекта Juno в Китай? Значи най-напред хайде да кажем, че това няма нищо общо с космическите агенции. Значи това си е чисто наземен експеримент, който се планира в Китай. Основният източник на неутрина, който те ще изучават, това са неутрина, които пристигат от два реактора. Те са примерно около 50 км от тези две атомни електроцентрали. Там се произвеждат достатъчно големи количества неутрина, така че това е основната цел. Така че експериментът е напълно земен. Първо, второ, това не е чисто китайски експеримент. В него участват действително 17 държави, учени от 17 държави. Разбира се, резултатите от измерванията, получени в рамките на този експеримент, ще бъдат достъпни за цялата научна общност. Подобни експерименти се планират и на други места. Ще спомена само един, Дюн, който е в Съединените американски щати. Европа участва и на двете места. Така че това направление, което се нарича неутринна физика, се развива активно в Европа и ние сме участници в такива важни експерименти. Знаем, че голяма част от откритията на ЦЕРН, въобще на този тип научни организации, от чисто научна цел се превръщат в част от нашия живот. Тоест могат да бъдат използвани откритията като част от медицината, въобще от високите технологии. Има ли вариант, има ли шанс, въобще как се развива този процес при откриването на новите свойства на неутрино по отношение на потреблението им в бита на хората, въобще в високите технологии? Едва ли данните, които ще получат нашите колеги от този експеримент, който се нарича Джун, или от другите експерименти, свързани с неутрино, ще имат някакво пряко приложение, самите резултати. Изобщо казано, тези спин-оффи, така наречени, т.е. приложения, които са на нови технологии, които се разработват в процеса на провеждане на подобни експерименти, пътя на тяхното разпространение е следния. Когато ние планираме някакъв нов експеримент, обикновено го планираме на ръба на известните нам технологии и за да построим нашата нова апаратура, а ние развиваме нови методи, нови материали и нови технологии, които още не съществуват. Ние построяваме нашите детектори, тези технологии отиват и намират своите приложения, било в медицина, било в индустрия. А ние пък провеждаме нашите така речени фундаментални изследвания, свързани с изучаване истина на базовите свойства на материята. Така че ползата от подобни експерименти огромни е пряка именно в този аспект. Имаме, ние генерираме нови технологии, които генерират приложения. Професор Литов, всичко, което ми описахте до момента, звучи изключително скъпо. Предполагам, че е скъпо. Задавам ви този въпрос, колко струва един такъв експеримент. Не за друго, за да се опитаме да обясним на нашите зрители, защо е важно да отделяме финансиране за такъв тип проекти. Защото, знаете, съществува едно широко разпространено мнение, че що да не ги дадем тези пари на хора, които имат нужда в момента, вместо да ги отделяме за висока наука за бъдещето. Ами аз ще дам само един пример тогава, който е понятен на всички. В ЦЕРН е разработен World Wide Web. World Wide Web сега си беше подарен от ЦЕРН през 1993 година на човечеството. Това означава, че ние направихме тази технология, тази разработка, достъпна за всеки един. Това е продукт, който измени хода на историята на човечеството и това всеки го знае. В наше време никой не може без интернет, никой не може без именно този продукт World Wide Web. Сега си представете, ако трябва да обърнем нещата в пари, че като Microsoft, както Microsoft държи лицензите на своята операционна система, ние държахме лиценза за интернет. Всеки, който се докосне до интернет, нещо да плати на ЦЕРН. Това са фантастични, това ще ЦЕРН да е най-богатата фирма в света. Това, ако искате да го обърнете в пари. Действителност, истината е, че когато ние подготвяме такива експерименти, които наистина струват много скъпо, като минимум повече от половината от средствата, които са вложени, действително това са средства, които са вложени в индустриите на държавите, които участват в подготовката на тези експерименти. Това са преки инвестиции в високотехнологични производства. Ако искате, можем така да ги разглеждаме, като страничен продукт от тези преки инвестиции, ние получаваме фундаментални знания.
Макар че ако ние сме хора, уважаваме себе си като вид, който се развива и който е господстващ на тази планета, има някаква перспектива за развитие, аз едно нещо мога да кажа. Момента, в който ние спрем да си задаваме абстрактни въпроси и да питаме това защо е така, това е момента, в който тази цивилизация ще изчезне. Професор Литров, накрая, моля ви с едно-две изречения. Ако експеримента в Китай успее, уточнихме, че той не е само китайски, участва в него други 17 държави, колко по-близо ще бъдем до разкриването на най-големите тайни на Вселената, тези, които все още са в тъмните кътчета пред нас? Количество, но аз нищо не мога да кажа по въпроса. Горе-долу обаче сме наясно с каква точност можем да премерим параметрите в този експеримент. В частност, параметрите и то, между друго, този експеримент се планира да работи следващите 20-30 години като минимум. Ние знаем с която точно сможем да премерим тези параметри, знаем каква информация те ще ни донесат и това ще е просто следващото стъпало в нашето знание. Като стъпим на него, ние ще зададем своите нови въпроси към Вселената, към заобикалищия ни свят, ще се опитаме да даваме отговори на тези въпроси. Но без всякакво съмнение, неутринната физика и експерименти, подобни на експеримента Джуно се разглеждат като изключително важни и информацията, която ние ще получим от тях, неминуемо ще допринесе не само до развиване на тези модели, които знаем, но и до развитието на нови модели. Ние ме да отговаряме на един много важен въпрос и тук също може да имаме полза. Ние знаем, че тази материя, която познаваме, която аз споменах, която изучаваме, тя съставя само около 5% от съдържимото на Вселената. Които са останалите къде са и какво се случва с тях? Добре, много ви благодаря. Професор Леандър Литов, атомен физик, член на съвета на ЦЕРН. Говорихме за новината от вчера. Китай изгражда огромна подземна прозрачна сфера за улавяне на неутрино частици. Призраци, очаква се подземната инсталация да разкрие тайни на безкрайно малките и безкрайно големите структури на Вселената. Пожелаваме успех на експеримента. Надяваме се, че този тип научни постижения ще се увеличават и че все по-бързо ще разкриваме тайните на Вселената. Сега реклама, след което ще поговорим малко повече за европейска политика, миграция и въобще начините, по които се справяме с този проблем.